Кръстовете в гробишния парк се подиграваха живота в следобедната скука и фабрика, оплескана в бакърен цвят, над есента разпръсваше разруха. Изпълнения с думи и пиянство ресторант, покривките люлеха петна от супа и лепкавите ленти за мухи отмерваха прилежно всеки час като минута. На времето, което сякаш в ракията се бе изляло, на времето, което в ракията се бе изляло. И аз се вслушвах в падащия дъжд, където дяволче с чувствата се беше заиграл.